си имат свое значение. Песен Висша късмет ще звучи за вашето настроение в изпълнение на учениците от втори клас. Малка мишка с гладок тръгнала на автостоп. Дава знак, но кой не спира, всеки гони по баира. Някой луда профучи, друг я стрелне с очи. Вчера взех шофьорска книжка, а сега ще возя мишка. Минали коли мнозина, още 50 стотина, а на мишката горката омалели и краката. Малка мишка се върла, тръгнала на автостоп. Дава знак, но кой да спира, всеки гони по баира. Някой лудо профучи, друг я стрелне с очи. Вчера взех шофьорска книжка, а сега ще возя мишка. Минали коли мнозина, още 50 стотина, а на мишката горката омалели и краката. Все пак тя късмет била, някакъв добряк с кола. Взел я, щом му дала знак, бил шофьорът кота-рак. Все пак тя късмет била, някакъв добряк с кола. Взел я, щом му дала знак, бил шофьорът кота-рак. Ние се прекланяме пред Нейно величество математиката. Ето защо сме ви подготвили едно пътешествие в царството на математиката. Царството на математиката. Сега ще ви разкажа една приказка за невероятното кралство математика, където жителите обичали реда, спокойствието и тишината, а когато някой не спазвал правилата, всички му се притичвали на помощ, за да го утешат и да му помогнат да пребори лошите емоции в себе си. И така, някога преди много време в кралството на математиката царял хаос. Селищата били малки, улиците разкривени, а жителите непрекъснато се карали помежду си. Защо едни се ползвали с по-големи привилегии, а други не? Цифрите не харесвали знаците, математическите символи спорили с другите величини, а геометричните фигури ги опрекали в некоректност при изясняване на количествените отношения. Числата искали сами да правят математически уравнения и затова тая
събирали ботаническата градина на изчисляването. Забележете, уважаеми, колко добре изглежда вече нашето уравнение. 2 плюс 2 прави 5, 4 плюс 3 прави 10, 6 плюс 0 прави 9. Да поканем ли при нас госпожа Нула? Ама разбира се, Нуличка, днешният победител на най-престижната награда. Дълго време числата се разхождали по красивите алеи, с ароматни и пъстри цветя и улисани в разговора си, не усетили кога се озовали пред двореца на изваждането и добавянето. Вечерта била топло и приятна. Много се носила нежна мелодия на оркестър и шумолеенето на балните рокли, на танцуващите двойки. Изведнъж музиката спряла и пространството си изпълни с горчиви напевки. Но това е срамно за вас и обидно за мен. Чул се гласът на господин Равенство. Не разбирате ли, че важа за всяко уравнение? Кому е нужно вашето присъствие, сеньор? Отвърнала се госпожа Единица. Уверявам ви, че числовите изрази добре се справят и без вас. Освен това, с мадам Нула решихме да разменим местата си в изписването на защитата. Но как? Не удоумява господин Равенство. Съвсем проста е, драги. Може да е просто, ала извън всякаква логика. Продължи учтиво. Добрият знак за равенство. Не забравяйте, уважаеми, че мадам Нула е тази годишния победител на най-престижната награда на математическата трансформация. И това я прави специално. Не разбирам. Значи аз съм нищожество. Чувствам се унизен и уморен. Мислил си господин Равенство. С наведена глава той бавно напуснал дворцовия салон. Оказало се, че навсякъде царял хаос. Господин Равенство тръгнал пеша да търси новия си дом. По пътя застигнал 2 геометрични фигури. Едната била кръгла, но с превързан крак, а втората приличала много на трапез, но се кривяла някак странно при всяка крачка. Сървечещец, кое си ти и какво те води насам? Здравейте! Аз съм знак за равенство, но моите съграждани ме обидиха много лошо и се наложи да напусна родния си град. Вие кои сте? Потърпевши от днешната къвга. Както виждаш, тук няма справедливост и ред. Всеки прави каквото си поиска. Вчера стана истинско поражение на замъка на разпределението. Потърсихме числата, за да изчислим какво количество материал е необходимо и да възстановим повредите. В замяна получихме ето тези бинтове. Господин Равенство, още повече посърна, като чул тази новина, поприказвал малко с миновечите и се разделил с тях по жив поздрав. Математическите знаци мислят за най-важни в математическия живот. На мръкване знакът за равенство се отбил в един крайпътен хотел, за да събере сили и да си почине след тежкия ден. Тъкмо му сервирали топлото ястие, когато отвън се чу силния глас на кралския вестоносец. До всички поданици на кралството, негово величество кралят призовава математическите символи и знаци да се притъкат на помощ на пътващите числа по крайнините на двореца. Думите преседнали в гърлото на обидения знак за равенство, и който и тук бил засегнат от капризите на числата. На следващия ден той разбрал, че кралят лично бил отишъл при тях, за да изясни хаоса в двореца на изваждането и добавянето. Оказало се, че числата искали да